Здравейте хора, какво става? Аз съм Янко и днес ще играем следващата мисийка на The Trigger 2. Така. Значи, както казвам, ще са по 10-12 минутки епизодите. И те мръсни. Гадни зоната, нищо не ми пречат. Разбрах ли бе? А ти разбра ли? И ти ли искаш? Бам-бам. Как го казвам, бам-бам. Като бебетата. Ще трябва там да ходя. Аре, махайте се от... Къде бе? Тук ли бе? Сега какво правя? Ще изстрелям, разбира се. Айде, мрете. По-хубаво. О-о. Сега че трябва да използвам автомата. О, не, той е зад мене. Сега не знам... Ой. Ти само това ли можеш? Аз мога това. Аре бе, аре бе. Аре, елате. Той ти искаш, нали? Няма как да стане. Няма хлеб, бе. Сега то лудя да е пред мен, точно ме изкефи. О, no. О, no, аз ще... Не мога да ме успееш да наплюеш ли, братле? Това е хубаво. Са. Ево се. Бам. Чао, чудовища. А няма стане тази работа, нали знаете? Тук никой не влиза, да, господа. Сега, тук заграждаме, преграждаме, правим какво ще правим и това е. Но да, само сега ще ги... Аз за отида си взема бутилката. Така. Умрехте ли? По-хубаво. Ти ли искаш? Окей. Yes. Значи още едно ми остава, само не знам къде е. Ето е тук, бе. Къде? Къде си? Къде си? Там ли си? Ма, свърши. Ха-ха. Значи, дай господа, аз свърших то. Така, значи от това нещо ново да има. Ей, се трябва билата да гледаме, окей. Ще го пусна, когато сме на... Така, да господа, свърши рекламата. Ще видим то какво продава. О, 280, отде 280, бе. Аз имам 4, едва то по пари не дават. Значи тук имам ги тези работи, моля ги поправя, не. Значи нещо ново, няма я видим. Ванел. What? Неща какво е? Вау.
Мале, това направо и кърти. Вау, тази пушка какво прави? Мале, това направо ги цепи, бе, Данюс. Браво, е! Така. Сега все още няма си го купувам. Я видим тея. Не, няма си го купувам. Я видим първото какво е. 250 ще видим. Чак когато съберем има време. Така. Но. Така. Значи... Аз мисля да видя писмата. Писма. Именно как снимаш пиш. Не да учим. Няма. Не. Значи. Така. Значи. Писме. Ще ми трябва нещо. Почвам с играта. Но сега ще ми е още една мисика. И да. И ще свършим. Това ще минаме, бе, как? Това ще минаме. Зато съм го минал. Но за какво ми дават такива работи, къде съм ги минал? Значи. Тестим парички. Къде е това? Не, какво е това? Значи, тук какво е? Тук. Значи, окей. Аз също поминаваме малко от Африка. Я пестим. Ай, почваме първа мисия. Начало. Начало и край има. Една игра има начало, има и край. Това го знаете. Ако не го знаете, казвам ви го. Така, значи. Трябва ги цепим ли? Ага, те долу трябва да ги убивам. Уха. Сега то как мина през... Къде трябва да стрелям? Аз не знам къде трябва да стрелям. Само там не беше. Така. Значи. Значи. Така. Така. Мред. Така. Айде да умират. Дали ще мога да убия? О, махах не да убием, да окей. Айде сега да те убия. Кай да се там? Айде 19. За мен ще успели. 16. 16. Не даже. 14. 13. 12. 11. 10. 9. 8, 7. 6. 5, 4, 3, 2, 1.
Но... Колко да мисля. Това ли беше? Да, супер. Много яко беше. Значи... Така... Отивам сега в лабораториите, където... Така. Сега ще видим какво тук става. И... Да. Ще гледам тази рекламка и ще привършваме клипа. Надявам се да ви харесал. И да. Дано ви харесва, де. Така. Добре, начин. Това беше от мене. Аз бях Янко. И до нови срещи.